пионер в различни области, Медицинския университет Варна за пореден път успява да е в крак с съвременните тенденции, да отговори на нуждите на бързо развиващата се бизнес среда, както и на завишените изисквания на козметичния бранш и неговите клиенти в страната и Европа. Първият випуск магистри от специалността козметология вече завършиха своя курс на обучение. Красимира Великова е една от висококвалифицираните специалисти с интердисциплинарна подготовка, ориентирана към съвременните тенденции в областта на разработване, производство, внедряване и дистрибуция на безопасни козметични продукти с високо качество. Занимавам се с разработване на козметика от около 5 години като хоби. Дойде идеята в даден момент да пусна козметичен бранд на пазара и разбрах за магистърската програма в Медицинския университет Варна. Затова и записах, защото трябваше да обогатя знанията. Информацията, която тук дават на готово буквално, защото няма къде другаде човек да разбере как може да създаде свой козметичен бранд. Знанията, които можеш да получиш за козметичните съставки, коя с коя съответства, кои не си подхождат. Всичко това тук е уникално, защото ти се дава на готово тази информация и няма откъде от другаде да го разбереш. Изучаваш из основи всички активни съставки, биологично активни вещества, етерични масла и абсолютно всичко. Най-приятната част, разбира се, са упражненията в лабораторията. Когато създаваме продуктите, правихме от емулсии за лице, за тяло, червила дори. Обучението в магистърската програма по козметология се провежда в задочна форма и е с продължителност 4 семестъра. Кандидатства се без приемен изпит на база предоставени документи по електронен път. Крайният срок е до 31 октомври включително. Тази специалност наистина е с силно практическа насоченост. Има ли достатъчно добри условия в факултета по фармация за практически упражнения? Да. Има всички условия за добра практическа работа. Имахме достъп до всички лаборатории. Чувствате ли се готова, добре подготвена, наистина да продължите с практикуване на това ваше хоби, което вече ще се превърне, може би, в професия? Да. Смятам да го превърна в професия. Историята на Красимира е пример за това как едно хоби се превръща в професия. Благодарение на знанията и уменията, които получава по време на обучението си в факултета по фармация към Медицинския университет Варна, тя е на път да постави началото на свой малък бизнес. С какво се занимавахте до момента, в който решихте вашето хоби да се превърне в професия и в бизнес? С административна дейност, скучна работа. Затова и човек бяга и търси някакво хоби, което да върши нещо с ръцете си. И тази специалност ми даде това, което исках. Разработих свой собствен продукт, който подготвям за пускане на пазара. Разбира се, знанията в университета помогнаха много за това да разбереш каква документация е необходима, в каква лаборатория трябва да бъде произведен, какви изследвания трябва да бъдат пуснати преди да тръгнем на пазара. Красимира вярва, че мечтите се сбъдват тогава, когато се довериш на доказани специалисти и авторитетни институции. С две ръце препоръчвам магистърската програма по козметология в Медицинския университет Варна, факултет фармация, който иска да има повече знания и да научи за това как се създава един козметичен продукт. Тук ще ги получи със сигурност.